Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Освен това, излезе и новата версия на Minecraft, която е 1.13. Нека видим каква ще бъде днешната тема. Имаме лъв. До сега не съм правил лъв и много искам да направя. Защо хората гласуват за шибан банан? Моля ви се, не правете банан. Оу, не. Добре, явно ще правим банан. Което значи, че ще направя нещо по-различно, естествено, че банана няма да бъде кой знае колко интересен. Ще направя една маймунка. Чакайте сега. Това ще и бъдат краката. Не, всъщност много дебели ги направих. Защо винаги започвам с големи неща? Трябва да го направя мъничко. Така ще го направя. На тук ще издигнем една опашчица, която да бъде ето така. Май ще направя твърде плоска, чакайте. Ето така, сега ще пусна един корем, който ще го направя обаче с малко по-светло. Да речем ето така, да. Ще направя една доста яка маймунка. Само че бананът ще го направя някакъв странен. Не знам, сега ще видим как ще се получи. Да направим нашата маймунска глава. Ето така. Уу, изглежда супер. Като цяло лицето на маймуната е някакво ето такова триъгълно. Ето така обаче май е по-добре. Защото иначе, когато има кафяво отгоре, ми прилича на някакъв рицар. Ето тъй, сега ще добавим и очи. Ще бъде с кафяви очи. Имаме време, което е добре. Добавям тук едното, тук другото. За уста ще добавя някакво леко розовко. Ето това ще бъде перфектното. Сега трябва да и направим ушичките, които са мънички и по-скоро ще ги направя с кръкченца. Ето такова. Чакайте. Ето така отстрани. И да, изглежда малко странно, но на мен ми харесва. От той мога да добавя... Ай, не, не мога. Чакайте. Ето така на кръчетата. Като пръсти и тук сега да направим един банан. До сега не съм правил банани и честно казано ми е много странно как ще успея да го направя. Всъщност досетих се. Ето така. Чакайте, това го махам. Ще стане супер банан. Секунда. От тук ще излиза обелената част. Тук не мога да сложа дъно заради крака. И трябва да добавя малко по-бяло, което да клони към жълтото. И всъщност то банана си е почти чисто бял. Така че ето тъй. Мисля, че стана добре. Ако разберат идеята ми де, мога да направя обелка от банан или по-скоро още един банан, който или по-скоро да направя едно дърво с банан. Демит. Ей, нямам време. Па и тук не мога да го посадя ли, бе? Bone meal. За той нещо трябваха 4 такива. Чакайте, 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 моля ви се, моля ви се, моля ви се. О, порасна, обаче не успях да направя бананче. О, първото нещо, което виждам е... Следва моето, маймунката с банана. Виждам човек с гуд, хора, които не гласуват, супер пуп. Защо бе? След моето пък директно излиза някакъв друг ютубър, който е направил нещо, което изобщо не прилича на банан и няма да гласувам. Тук какво се опитал да направи този, по-скоро бананов кораб.
Човек! Сериозно? Какво е това? Не знам дали ви прилича на банан, но на мен не ми прилича на абсолютно нищо. Тук имаме едно обикновено бананче, което по-скоро прилича на някакъв предмет. Веднага след това бананово дърво, което е супер. Добре, интересно си го започнал, но не знам как си щял да го довършиш, понеже това ми изглежда малко квадратно. Това ми прилича на извънземен кораб. И ето тук имаме един невероятен банан, който според мен ще спечели. Отново нещо като пиксел арт, което обаче не прилича на банан. И what the... Моята маймунка спечели! Уоу! Не мога да повярвам, понеже имаше хора, които гласуваха с супер пуп и ми изглеждаше, че ще бъда някъде назад според това, което виждах. Но ето, че аз печелих, надявам се и на вас да ви е харесала моята маймунка. Ако е така, може да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!